Защото и с главния прокурор разговарях, той я наблюдава тази операция по Поморие, тъй като тук сме поели всички институции ангажимент да приключиме с старата практика. Това, което мога да ги поздравя и колегите от БОП-а, и прокурорите, и всички, които действаха, че са направили така, че да се докаже наркоразпространение, което е доста трудно. Между другото и в Русе също проведох една добра операция с над 200 мастербокса цигари в тапа, много добре укрити, ще ги видите по-късно. А що се касае до днешната тема? Първо, големи съболезнования, и аз изпратих и на канцлера Меркел и на министър-председателя Зеерхофер. Но виждате, че за съжаление така лош пророк съм. И нищо добро няма да се случва, защото дали са организирани или дали са отключили в някой лабилен различни чувства и състояния, фактите са факти. Жертвите са жертви, ранените са ранени, страха и напрежението в европейските държави расте. Виждате, ние точно се движиме с министър Ненчев по границата, как хем да не създаваме смут, хем пък да има и спокойствие, но и бдителност на хората. Защото всичко е относително. В рамките на дни се променят отношения между държави, между хора. Много лично остана в света политиката вече. Аз трябва да ви призная, че само като им гледам лицата на хората, които говорят по вашите медии, имам пред лидери на чужди държави, понеже добре ги познавам. Многократно съм си говорил с тях и в формална и неформална обстановка. Виждам какво напрежение, какъв яд, каква решителност и безкомпромисност дори виждам. Което е това границата, едната е българска, другата е турската, знам. Така че ние за този момент продължаваме да водим една балансирана политика, да поддържаме непрекъснати контакти на различните нива с турската държава и въпреки техните проблеми, които имат в момента, успяваме да запазиме това относително спокойствие. Не случайно и моряците са тук сред нас, защото имаме така информация, правени са опити и за яхти да се движат, и то не такива гемии като гръцките, става просто и яхти с бежанци, не за това, което хората разбират под яхти. Така че не случайно подключваме и военноморския флот, плюс всички добри кораби на гранична полиция. Мога да уверя българите, че в момента гранична полиция разполага с кораби в топ тройката на Европа. И още от тук наблюдаваме цялата екватория. Всичко е дислоцирано, така че доста от нещата, които са предотвратили, стават и в, на практика в територия, в която не влизат в България. Същото мога да кажа и за Гърция, но щеска групите, които се опитаха да влезат, веднага бяха върнати. Така че огромен труд на полицаи, жандармеристи, военни. Но аз мисля, че и тяхното, и наше признание е да направим така, че българите да спят спокойно. Упрека ми изцяло бил винаги към политиците. Защото тази политика, която се води последните години в света, няма да доведе до нищо добро. Имах възможност да разговарям и с лидерите и в Иран, и в Узбекистан, и в Азербайджан. Радово знам и настроенията, които стават. Само с ракети и с кораби не се постига спокойствие. Войната не може да гарантира мир. И, за съжаление, излизам прав. Преди година си спомняте, когато настоявах да се спре не само Балканския път, а да се блокира Европа и да се влиза само през официалните КПП-та. Виждате, цялата предизборна кампания на Доналд Тръмп в щатите е точно върху това изградена. Много държави в момента, виждате, Австрия и Унгария правят граници. Което за мен е глупост, защото тук трябва да е границата, в Гърция трябва да е границата, горе Финландия трябва да е граница. Сиреч външните граници да се укрепат, а не вътре да си правят граници в Европа, защото това какво ще стане?